България, ако трябва да звуча по-възвишено, има проблем, който е свързан с неясната картина колко са хората, които са прекарали заболяване, колко са хората, които са били положителни по COVID и оттам се губи цялата картина с вакцинирането. Ние не стартираме от ясна картина в началото, защото първо, когато стартира пандемията, имахме стойности, които бяха високи, бяхме в изолация, не помните. След което бройките започнаха да падат, след което бройките пак се повишиха, но хората междувременно си правеха домашни тестове, антигенните тестове в аптеките с такива. Аз самия съм такъв човек, който прекара COVID, наложи си доброволна 10-дневна изолация, посредством антигенен тест, след 10 дена си направих тест, бях чист. Жена ми беше същия случай. Антителата оцеляват, да го нарека по този начин, някъде около 10 месеца най-много след това, след което изчезват. Това не значи, че човек не е защитен, тъй като има и клетъчен компонент на имунния отговор, но просто антителата не са толкова качествен маркер за установяване дали има някакъв имунен отговор. Да, близо 80% от хората имат висок титър на антитела, но това не значи, че останалите 20% не са го прекарали. Опасявам се, че твърде или една идея по-скъп е метода, който установява наличие на клетъчен имунитет. И последното, от което се опасяваме, че никой не говори, че би било добре да имаме такава картина, защото тя ще ни даде наистина отговор. От моето обкръжение всичките ми близки са вакцинирани. Баба ми и дядо ми прекараха коронавирус сравнително тежко и се вакцинираха. Майка ми прекара коронавирус малко след като се вакцинира с първата игла, което беше малко притеснително за нея. Чакай се, аз нали се вакцинирах? А защо имам COVID? Баща ми, жена ми дори е вакцинирана. Аз не съм, защото искрено вярвам в нещата, които съм учил. Заговори се за комбинирана ваксина между грип и COVID-19. Това как ви се струва като идея? Защото пък от друга страна излязоха препоръки на лекари, които казват, че ваксината срещу грип и ваксината срещу коронавирус трябва да се слагат в един интервал от един месец, например. Тълкуването на тези неща мисля, че би било редно да случва в по-широк кръг хора, които са компетентни. България е малка държава и ако мога да си позволя една голяма критика, тази малка държава има 30 човека, които разбират от ваксини и които са отговорни фактори. Мисля, че няма да е проблем да ги съберат в една зала, да си кажат каквото имат да си кажат и да излязат за обща позиция. Защитата от този вирус е някъде малко над 50%, ако са поставени и двете дози на коронавак, но е само 3%, ако е поставена едната доза. Веднага бързам да кажа, че коронавак все пак е доста различна ваксина от тези, които се прилагат тук при нас. Нали? Те са аденовирус съдържащи и РНК ваксини. Така че отново, да. Коронавак съдържа цял вирус, който е отслабен, инактивиран, той не може да се размножава. Това са онези ваксини, които са познати от доста повече години, отколкото РНК-овите ваксини. Точно така, да. Това са класическите ваксини. Класическа инактивирана ваксина. Сега има ли вече, заговорихме за ваксини, има ли вече информация установена, научна, кой имунитет се задържа повече време, кой имунитет ни пази повече, дали този след вакцинация или този след прекарване на вируса? Аз мисля, че тук основният въпрос все пак е каква е цената на придобиване на този имунитет, защото каквито и предимства да има имунитетът, който хората придобиват при естествена инфекция, да, в случая нашата имунна система се среща с целия вирус, реагира на всичките му компоненти, изгражда имунен отговор спрямо тях, вируса се задържа по-дълго време в организма, дълго време ще провокира имунната система. Колко дълго време? Това е трудно. Най-днес става дума за това, че самият вирус по време на самото заболяване, все пак вируса се размножава в организма,
Така че ще произведе, ще произведе милиарди копия, които също ще дразнят имунната система, ще я предизвикват. Това имам предвид. Но това не бива да ни помамва, защото вирусът още заето виждаме, че е доста коварен. Виждаме, той може да порази много голям брой клетки. Вече далеч не смятаме, че е проблем само за дихателната система, макар че там е много голям проблем. Но той може да инфектира повече от 120 вида клетки в човешкият организъм. Може да порази много клетки, много тъкани, много органи. Заговорихме за продължителен COVID, който може да трае седмици, месеци. Вече се изследва и продължителният COVID при децата. Така че, общо взето, човек наистина трябва да си даде много сериозно сметка дали е готов да поеме този риск, защото Делта варианта, каквото и да си говорим, наистина е доста бързо разпространяващ се. Той наистина ще търси и ще намира хората, които са уязвими, които нямат защита. Така че вече нашия изборът и трябва много добре да помислим дали сме готови да го срещнем съвсем така незащитени или все пак искаме да бъдем защитени. Предимството на ваксината е в това, че първо ще ни спести тези рискове от боледуването и второто нещо, което е, това е, че вирусът едновременно с това, че една от нещата, които прави всъщност е, че се опитва да потисне нашата имунна система, като той е подготвен, произвежда различни вирусни фактори. Тези фактори липсват във ваксината, така че нашата имунна система може да реагира абсолютно пълноценно. Освен това се очаква да реагира все пак човек, който е не засегнат от вируса, не е в момента болен, което също би трябвало да бъде едно предимство за имунната ни система. И още нещо. Има данни, че когато става дума за имунитет след естествено преболедуване, има значение и каква е била тежестта на клиничната картина. Така че да, за мен основното обаче това е цената. Просто вирусът е коварен, никой от нас не знае как ще протекат при него нещата и просто трябва сериозно да помисли. Вашият призив като че ли беше насочен и към здравните власти. Какво мислите, че те трябва да правят, да направят и какво не правят, така че да стимулират повече обществото да се вакцинира? Може би това е свързано и с недоверието към властите у нас. Да, за разлика от, да речем, противогрипната вакцина или други такива случаи преди това, вакцинацията не беше обвързана с някакви мерки, т.е. с някакви привилегии. Ясно беше, че има задължителна вакцинация за децата. Единственото условие беше, че ако не си вакцинирал детето, не може да посещава детска градина. Сега в тази ситуация властите се опитаха по целия свят да създадат стимули, като привилегии за тези, които са вакцинирани, да пътуват по-лесно, по-спокойно, да ползват услуги. Това доведе до едно явление, което, за съжаление, в България придобива такъв огромен мащаб, който може да навреди изцяло на имиджа и на нашата държава, и на нашето съсловие, на лекарите в България. Така наречените фалшиви сертификати за вакцинация. Ние призвахме властите наистина да влезнат в своята роля. Не смятам, че държавата няма сила да се справи с такова явление. Всеки, който си е позволил да ползва такъв сертификат, да поиска такъв, и всеки, който се е позволил да издаде такъв сертификат, трябва да бъде тежко наказан. Когато нарушавате права на останалата част от обществото, когато желаете да работите на място, в което се срещате с стотици хора на ден, съжалявам много, но това са свръхправа. Това е нарушаване на моите права, защото аз, когато отида в лечебно заведение, когато отида в ресторант, в кафе, в театър, аз искам да знам, че тази маса е чиста. Искам да знам, че чиниите са измити, хигиенизирани са не само от COVID, а по принцип има висока хигиена там. И аз чувам, че собственик на такова заведение ми казва: ама аз не мога да накарам моите хора да гарантират това нещо. Като не мога да го накарат, тогава аз няма да посещавам твоето заведение и ти най-вероятно ще бъдеш затворен, защото е в интерес на обществото.
с какво българската ваксина, ако се произведе, ще бъде по-различна от съществуващите до момента? Подходът е интересното в нашата ваксина е, че сме намерили такива компоненти на вируса, които във времето не се променят. Иначе казано, с помощта на модерни технологии и съвременни платформи за биоинформатика, бяха тествани всички структурни елементи на вируса, и то не само на спайк протеина, на всичките му четири основни протеина, от които е изградена неговата обвивка. И в тези протеини, намирайки тези непоменими компоненти, ние знаем, че в бъдеще с промяната на щамовете, тези компоненти ще продължат да бъдат ефективни и няма да се наложи да се коментира това, което в момента е на мода, че всяка следваща ваксина трябва да бъде адаптирана към новия щам. Едно вакциниране на прекарало заболяването би дало много голяма защита, но дали е необходимо това в този етап? Много лекари обаче опровергават точно тези твърдения, включително и с личния си опит, защото страшно много експерти казват, че те са прекарали заболяването, но въпреки това са се вакцинирали. Ами правят го това нещо, което не е лошо. Разбира се, това е като да имам карта за градския транспорт и да си предупчи билет горе-долу същият ефективност. В крайна сметка тяхно право е да го направят, никой не може да ги спре, но от моя гледна точка е безсмислено. Тъй като мненията са крайни, мислите ли, че хората, които не желаят да се вакцинират срещу COVID-19, които са преобладаващата част от населението в България, все още са антиваксари? Не, категорично. Аз смятам, че даже често спора с антиваксари, защото антиваксарите са хора, които не възприемат и нашата идея, разбира се, за вакцинация. Поред мен антиваксари в класическия смисъл са много малък процент от хората. Това са, нали, хора с доста крайни възгледи и идеи. Няма да коментирам на каква база са тези идеи. Голямата част от хората обаче се интересуват, четат, мислят много, има своите страхове. А страховете са базирани най-вече на факта, че този тип ваксини бяха въведени по начин доста различен от всички останали. Аз смятам, че много от хората, които не искат да се имунизират, говоря за коронавирусната ваксина, които в момента има на пазара, са вакцинирали децата си с всички стандартни ваксини, които са в имунизационния календар. Така че не можем да наречем тези хора антиваксери. Аз съм имунизиран с всичко, което е било в календара. Моите синове са имунизирани с всичко. Така че от този аспект би било изключително крайно това. По-скоро би следвало държавата да намери авторитетните хора, които да обяснат на населението кой би следвало да се имунизира и кой би следвало да поеме, ако иска риска, да не се вакцинира. Защото, отново ще кажа, че е въпрос на баланси и на приоритети. Как коментирате, понеже казахте, че Министерството на здравеопазването, въобще здравните власти, няма какво повече да предприемат. Сега обаче с мотивацията на хората да се вакцинират. Сега обаче се пращат SMS-и, има една кампания за подаряване, за печелене на смарт-часовници. Как гледате вие на това? Лично мнение ще изкажа. За мен това са смешни неща. Аз съм категорично против по този начин, с някакви бонуси, да бъдат стимулирани хората. Ние продължаваме да се грижим за нашите пациенти и ще го правим, доколкото можем и тук. Ако казвам, крайно време е, това много пъти сме го заявили, изследванията, които им назначаваме, това, което правим с тях, да бъде извън така наречените лимити или регулативни стандарти, с които ние разполагаме и работим, защото това натоварва допълнително и в един момент ще стане така, че ние ще почнем да бъдем глобявани, да взимат от нас пари за това, че сме диагностицирали и лекували хората. COVID зони няма в цяла България. Няма. Те са колко? 20 нали са? 30 обявени, от които, както казахме, не работят. Както трябва. Няма да навлизам в детайли, защото наистина са грозни детайлите. Но доколкото ми е известно, към момента и на тези COVID зони и там каквото и да е, също не е заплатено за това, което правят.